Познали ма, Леклер. Опа, тук сме на микрофона. Втори дубъл. Познали ма, Леклер. Така, тъмън се събужда, може би това ми личи. Още даже имам крем по лицето. Това трябва ли да го казвам? Имам проблем с кожата мамка му и нещо много малко вода ли пия, какво се случва. И кожата ми изсъхва и трябва да се намажа с крем, въпреки че нямам такива навици. Искам просто така да направя един обзор на това, което се случва. Всъщност той, че направих един страхотен клип, в който показах как се прави Jesus Stand. Хората го харесаха, въпреки че нямаше много гледане. Аз му давах и шанс в крайна сметка, защото реших, че е най-разумно да го скрия този клип, въпреки че го направих извън Германия, въпреки че отидах специално в друга държава, за да не нарушавам тукашните закони. Въпреки всичко, реших в крайна сметка, че е грешно да го давам като пример изобщо, защото на мен много ми хареса да карам, нарушавайки законите за движение по пътищата, най-вече скоростта естествено, защото на много места, сега няма какво да се лъжим, на много места ограничението е, кажем, 70 и ти като с пистов мотор и пъти като е перфектен. Нормално е, примерно, да вдигнеш 100 км в час. Разликата е абсолютно никаква, но в крайна сметка това отново е нарушение на закона и не е правилно да се дава като пример това нещо. Искрен съм към вас и казвам точно това, което мисля, въпреки че не е в моя полза това нещо. Имам абсолютно всички категории, имам доста опит, умел съм в това, което правя и за мен не е проблем на един перфектен път да преценя каква е пътната установка, какви са възможности на мотоциклета според зависимост от неговото техническо състояние и настилката. При това положение аз решавам за определен прозорец от време да наруша скоростта, което всъщност намирам за изключително неправилно и много грозно, когато аз самия го гледам. Ето защо смятам, че в моя канал трябва единствено и само да се показват нещата по правилен начин, защото дори и това нещо да го правиш от време на време, когато си сам и да го толерираш до някаква степен, ти нямаш право да го покажеш на хората като пример. Защото има хора, които нямат твой опит, нямат твоята преценка за пътната установка, нямат твоите познания и не могат да вземат адекватни решения, което много често довежда именно младите хора, които са по-така, как да кажа, въобразяват си, че нещата нямат последствия, представят си ги нещата по романтичен начин и в крайна сметка нещата завършват минимум с повреди по мотоциклета, не дай си Боже, и по-сериозни неща. Не е тайна за никой, че даже завършват и с фатален край. Ето защо аз смятам, че е възможно най-скучното нещо, просто да си караме и да си говорим, но смятам, че е възможно най-правилното нещо да правим именно това нещо, защото трябва да се носи отговорност за действията. Сега идва и добрата новина за хората, които се интересуват от това как се правят някои трикове и как се овладява мотора в най-различни аспекти. Писал съм последните 2 дена, водя кореспонденции с полигони, където евентуално ще видим, в момента сме в процес на договаряне и живот и здраве, дай Боже да намерим такова място, където средата ще е обезопасена и ще имам възможност да заснемем клипове, в които ще ви показвам в контролирана среда, пак подчертавам, нещата как се правят по правилния начин, като се намали максимално риска за щети върху мотоциклета и върху вас самите. И като се изключи на 100% лошия пример за това как се кара откачено и бясно и хулигански по пътищата за обществено ползване. Това е общо взето, което искам да ви кажа. Ще ви пусна така в клипа части от моята кореспонденция с хората, които в момента са ми обърнали внимание. Дай Боже да се случат нещата, да ме разберат за какво говоря и да имаме клипове вече оттам. Аз сега ви пожелавам всичко най-хубаво и отивам да карам и да заснема още един клип, в който може би пак ще кажа нещо съдържателно, може и пък и просто да се карам. Чао! Това беше нещо като искрено и лично или просто Emilio Bad Company, нямам представа. Аре, ставам много официално, до следващия път.